Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Вид като Дорова ни насочва малко към световния рали шампионат. Интересува се от неговата история, от автомобилите, които участват в това първенство в момента, най-вече като технически характеристики. Мисля, че историята на световния рали шампионат е изключително дълга, богата, с много-много събития. Трудно можем да отговорим в един такъв кратък формат на подобен разказ дълъг. Но все пак, нека да кажем, че световният рали шампионат, за разлика примерно от Формула 1 или от MotoGP, започва сравнително късно, 73-та година при конструкторите, а при пилотите първата титла е 79-та година. 77-78 година има една световна купа, която се дава на най-добрия рали пилот на FIA. Като цяло периодите са няколко преди това, преди 73-та година, просто има отделни ралита с изключителна тежест, популярност, Монте Карло, Сафари и Корсика и така нататък, които са действително изключителни събития, събират огромна публика, много популярни са надпреварите и дори имат в отделни периоди от време различни правила. И тръгва се по различен начин във всяко едно от състезанията, но след 73-та вече започва да се оформя верига, такава каквато е Формула 1 или MotoGP, и започват да се провеждат състезания, които носят точки за спечелване на световния шампионат. Започва се с различен тип автомобили, група А, после група Б, нали, най-забележителният период, може би, в историята на световния рали шампионат са автомобилите от група Б, изключително силни машини, които са с ускорение приблизително от 0 до 100, около 2 секунди, 1000 конски сили, 4 по 4, турбодвигатели, страхотна сила на тези автомобили. Това е, може би, най-златният период с най-големите звезди, но и с много инциденти. И след смъртта на Хелин Тони Волнен, 86-та година, тези коли всъщност бяха забранени. Тръгнахме вече към по-близките до съвременните автомобили. ВРЦ, 97-та година, дволитрови машини, и сега последните години 1,6 литрови турбодвигатели. Мисля, че сме говорили по тази тема. Тези двигатели са много идентични с двигателите, които има и в останалите основни, важни, контролирани от FIA серии, защото и Формула 1 двигателите станаха 1,6 литрови. Това беше идея на Макс Мозли още преди години. В момента мощността на автомобилите в ВРЦ е различна, но около 310 до 60-70-80 конски сили. Мисля, то пак зависи и от начина, по който се настройват автомобилите, турбодвигатели, разбира се, говорим. И мисля, че също последните години доста се промени динамиката. Помните годините на доминацията на Citroën, след това Volkswagen, сега Hyundai, Toyota, Ford и така нататък. Просто действително е трудно. Но в общи линии така можем да очертаем, че и там, както в други дисциплини, се следваше желанието на FIA първо да направи състезанията по-сигурни и второ да бъдат по-близки все пак до развитието на автомобилната индустрия. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.